Чак да заявя по навик на дадъка. Ама, джи. Пува. Що ми се той се е затворил като... Само минавам и дърпам някоя. Буря. Да ни дръпнат вратата. Ще караме без врата. И тук на тук ОМВ си посолих само, че вместо самар дела соло с канила. Викиле. И хвърли ли го? Ние от тупа го взедах хода правя. След 2,5 км се пригответе да предадат. Имаме си пак пусна канила сила. А, Ники, не бъде. Отварям вече. Прибавам дните, ба. Ще сега на Бобко го супай да... Дарего не отгоре. Фокъм, чеки, на кръчми. Айде за Боро, дете на кръчма. Мина, ти си чека само го. Значи... Никъде няма такава държава, заповедта да трябва два дима. Той няма вирус, разбираш ли? Той, ами да се искат заповед това? Ими, защото искат да печелят пари от нас. Те разбраха, че няма да им вярва народа и разбраха. Половината народ не им вярва и... Слагай маски, петка, да гледа това направи. Ти казах, че само заради парите им са правите и още не си го разбрал. Това ще го разбрали. Не, по-добро, ще кажа кой е. Кой е той? Да. Той показва страхливост. Да. Това показва страхливост, моето. Да. Кой е той? Той е смяк в залата. Сто от мене за два дена. Той ни го задържи повече. Фолис, ще ги шибаме. Че, какво може да бъде? Радари засичат ред работи. И така, път тук една мърта. Окей, трябва. Не. Тук въобще... Рилски манастир. Браво! Параклово, стоп Б. Умник бюро. Умник си ти. Ходим
мога да си на топлия въздух, човек. Ти мислиш ли с тази кола изобщо? Да въртиш топъл въздух, да пуска топлия въздух тебе. Да е външен въздух пламенен. Ти? Що е студен? Със сигурност тук е затворено помещение. Значи отвън е по-студен, те да? Предполага се, че, предполага се, че да. А-а-а. Аз видях кабелата, бе. Аз тази не я слушам, бе. Не, бе, аз слушам тази и видел, когато каза опасен ляв на вой, пък че си при 3 минути си. Тя не, тя за друго е мала предвида. Ай го пачи това. Чериново. Колко така е решен днес се върху? Да, да. Няма да чумата лега. Сега си мисля, че ще съберат хората от протестите в чеките. Затваря петък и събота и затваря понеделник. Те е път по пакът. Ти са бай? Той е в проблемите, като е работят постоянно, ама как да е? Там има там пешеходна пътека, има забела за пешеходна пътека. Знам ли, знаеш ли якъла? Ах, баш. Излез.